Знаеш кой го измъстори това, бе? Най-голямия кой е? Има и камера, виж, да го снимат с камера. Къде има камера? Кой е най-големия? Айде, да снима отгоре. Дръпте се малко настрани. Я чакай малко, сега дръпте се да направя една снимка. Обаля, брат. Е, сега на ония Хаско... Чакай, че не мога да стана много. Там имаш 300. Имаш ли бидон? Това на мъгане ли? Една част на нападал ще ли? Ванка, дигни го още един път. Дигни го още един път последно. Аре, бат си го. Чакай, Ванка. Чакай, маса на кръна си. Държи. Аре. Тривай. Не, не ще, бре. Обърни го обратно. Ги не пуснат тия и трите едновременно. Даже и трябваше ги снимат. Трите се снимат, Иване, мой ти го пускал. Искате и трите. Вземи че и другия. И три са. Аре, дай да пускай. Държи са. Дай на Колю. Държи. Ники, искари го и другия. Държи са. Няма то лято. Добре, държи ще. Вземи го, че третия, Коле. Че, му че ги пускай, трите заедно ще ги снимат. Ама те не могат веднага да тръгнат. Ваня, дигна лепото, знаеш. Ау! Ало! Аре, чее се малко, чее се малко. Верите се ни до други. Аз се сдореме, ни до други. Николайче. Чекай спокойно. Коле, видите назад, всека да се вижда отци причите. Чекай само малко да... Чекай, че знаеш какво острекава има. Клекните отдолу. Баце. Да, аз процеси. Аре, давай, че момчета, снимай, че за последно. Ама, дръпни се малко. Значи един по